Сигурно си мислите, че ако косата ви е увредена, няма надежда за нея. Ейвън е тук, за да ви опровергае и да покаже, че има надежда за увредената коса. Ето няколко примера с фибри. Първият илюстрира много гладка кутикула, така че това е много здрава коса. Вторият пример е на по-увредена, накъсана фоликула. Това е анализ на по-изтощена коса. Например, когато забелязвате, че ресенето става по-трудно. Последният пример е на много увредена, измъчена коса. Имаме машина, която тества всеки косъм, за да измерим колко силен е той всъщност. Опитахме да го опънем, докато се скъса. И така измерихме силата необходима, за да срещате косата си. След като направихме този тест, искахме да се убедим какви усилия изисква ресенето, защото увредената коса, особено увредената външна част на косъма, кутикулата го затруднява много. Ние всъщност измерихме силата, която упражнявате върху косата си при ресене. Колкото по-трудно приплъзвате гребена, толкова повече сила прилагате и съответно увреждате косата си. Когато нанесете нашия продукт върху косата си, можете да усетите как гребена се плъзга безпроблемно. Виждате как това е част от ужасно увредена коса. Тя е надцепена и фрагментирана. Това, което направихме, е да поставим нашия продукт, нашата технология Damage Repair, която всъщност съединява частите от косъма като лепило. Това е точна илюстрация на резултата. Същата коса, подложена на същото увеличение. И както сами може да се убедите, тя е едно цяло. Участниците в това проучване забелязват същите промени. Този тип щета е възстановен до 95%.